и чувството е голямо. Още повече тук виждам такива хора пред паметника на тези велики илинденци. Ето Даме Груев. Не се оплаквам, че съм уморена. Факта, че запях за героите от Илинденско въстание, говори, че аз винаги, докато мога, всяка моя песен за тези събития ще бъде като голям стон, мъка за майка Македония. Бихте ми запяли съвсем кратко нещо, свързано с датата? За Илинден лично? С историческото събитие, да. Моето сърце Македония, роден край на моите деди, още нося като рана, като болка не изтляла, спомени от детските си дни. Помня песните на мама, помня бащините думи, не забравяй Македония.